Студио Медия Кроги представят филмът "Тримата братя и златната ябълка", ученическа версия. Идва, че поликлата време е заспанел. Добре, бабо, идваме. Бабо, може ли приказка за лека, но за тримата братя и златната ябълка? Вече съм ви разказал много пъти, но добре. Имало едно време майка и троица синове. Те били бедни, но имали един божи дар в градината. Растяло дърво, което раждало по една златна ябълка на година. Бабо, как ябълката е златна? Крена. За жалост, всяка година идвала халата и им взимала ябълката. Така те не можели да я опазят. Най-големия брат казал: Тази година аз съм най-голям. Аз ще опазя ябълката. Ох, синко мой, толкова години не опазихме ябълката, пък сега ли ще я опазим? Една търба сложих и ще чупя цяла нощ, за да не мога да заспя. Но той се отнесъл и заспал. Дошла халата и гепла ябълката. Следващата година и средния брат решил да се пробва. Миналата година брат ми не можеше да опази ябълката, на тази година ще опазя. Хорах и се свършиха. Но и той заспал. Моя, тази година аз ще опазя ябълката. Миналата година двамата ми брати не успяха, но тази година аз ще успея. Няма да взимам орехи. Ще взема този остър нож, който острих цяла вечер и ще наръгам халата. И той се скрил. Ябълка. Братя, елате да проследим халата. Успях да я нараня, но успях да я убия. Има кървави стъпки до някаква пещера. Елате бързо. С 300 зора тримата братя тръгнали. Има яма, трябва някой да слезе. Братко, ти си средния. Ти ще успееш да слезеш. Щом казваш, е много тъмно. Какво каза, че не чух? Много е тъмно! Какво страхливец. Не ще пуснете, мен не ме страхте и че аз ще успея. Как е твоята? След като най-малкият брат паднал, намерил кула и решил да се качи, за да види какво има горе. Що ли сте тук двете? Бързо бягай се от тук, че майка не идва. Ето е тук, бягай. Моля, много ти благодаря. Вземи този пръст. Какво ми е? Ще видиш. Земята ще се отвори и ще паднеш. Ако паднеш върху черния овен, ще отидеш още по-надълбоко. А ако отидеш върху белия, ще се върнеш горе на земята. Разкажете ми малко повече и за вашия живот. Аз имам златна ябълка. Аз имам златен плъх. Ама ги се скрихме. И трета сестра. Тя е по работа. Трета сестра е за мене! За мене! Искам дрехи самотворни. Който ми ги даде, за него ще се омъжа. Ти ли си най-голямата сестра от
Пък на какво ти приличам? Дойдох да те спася, защото убих една хала. Тя мисля, че си заживила и идва да те хване и да те убие. Това е майка ми. Добре, просто това да те изведа. Все ще падна. Ще пропадна, още ще падне върху черния овен. О не. И най-малкият брат се изпарил. Братът тръгнал на поход в долния свят. Там намерил една колиба, в която имала баба, която месила хляб със сълзите си. Бабо, добре ли си? Защо месиш хляб със сълзите си? Как да не мисля, като имам 6 деца? Има една хала, която не ни дава да си сипем вода. Може да си налее вода, ако и дадем човек да ни изяде. Меца тесто навънка, защото колибата ми е много малка. Аз давах много години подред, ама тя не ни дава да си налеем вода. Преди всичко беше хубаво, дори и влоковете, а сега всичко е изпотрошено. Сега царят ще даде дъщеря си и тогава целият град ще си налее вода. Вече няма моми в целия град, остана само царската. Съжалявам, не мога да ти помогна. Но имам да те питам. Знаеш ли къде е царят и неговото царство? Царят и неговия дворец е натам. Днеска ще тръгнат в 3:30. Това е яке вече твърде старо за мен. Татко! Ще ти купя нови яки магически. Моля те, къде си на коляската. Добре, що ми казваш? Да, те. Царю честити, моля, простете ми, че аз ви притеснявам, но имам един въпрос. Защо в нашия град няма вода? Разбира се, аз ще ви помогна и ще накарам халата да не изяжда вашата дъщеря. Моля ви, една услуга. Благодаря ви, разбира се. Искам само благодаря ви. Желая да ме изведете на горния свят. Благодаря. Какво ли се объртят? Дам да се ряд на халата, за да всички да се налият вода. Това? Това да се шапаме аз. Моля те, къде си на коляската. Добре, що ми казваш? Да, те. Когато братът тръгнал да убие халата в коляската, момичето изкрещава. Много ти благодаря. Много ти благодаря, че спаси дъщеря ми. Само една услуга. Благодаря ви, разбира се. Искам само благодаря ви. Желая да ме изведете на горния свят. Добре, това е трудно, но ще го измисля. Ето, това е трибава змия. Как ще убия, ама до тях има орли. Ма те са малки, добре. Това наши деца ли бяха? Да отидем да им помогна. Не, стой. Ти трябва да се почиваш. Ох, чопото ми крила, заради него няма да отида с тях. Сега ще се опитам да полетя, докато никъде не гледа. Какво се е случило? Веронка! По-добре да ставим тук да си почивам. Не знам какво ще стане. Моля, не казвайте тихо, моля ви, сега ще ме убият. Те моля да убиваме тия. Те ни спасиха от чудовището. Те не заслужават това. Не, моля
тихо, сега ще дойдат. Тихо. Здравейте. Да, аз ги спастих. Не, няма нужда да ми помагате, само една малка услуга. Аз паднах от долния свят. Трябва ми малко помощ, за да мога да се кача горе. Може ли някак си да ми помогнете? Стоп. Разбира се, няма проблем. Ти спаси нашите деца, заслужаваш го. Минала една седмица, когато братът и орлите се оговорили къде да се срещнат и как да излетят догоре. Разбира се, той го послушал и направил това, което... Наистина много благодаря, че ще ми помогнете. Помагате ми така, наистина просто тук не ми харесва. Искам си в моя дом, но и благодаря, че сте направили като това... как да кажа? Като това гнездо за летене. Благодаря. Но има само две правила. Когато кажем га, трябва да ни дадеш месо, но когато кажем пю, трябва да ни дадеш вода. Га! Краля каза, че ще ми даде метална кутия, а не това нещо. Нищо не сте чули, да, перфектно. Защо ще се? Добре, давам. Ето! Кацнахме! Ела тук. Какво? Мали, как го направи? Много ти благодаря. Спаси ми живота. Нали ти казах, ти спаси нашите деца. Завинаги ще съм ти благодарна. Братът се качил на горния свят и видял, че пръстенът се превърнал в самотворни дрехи и така той взел булката. И сега е време за сватба. Звучиха артистите Георги Кузманов, Кристияна Колева, Мартин Йорданов и други. Режисьор на дублажа Кристияна Колева, режисьор Георги Кузманов, монтажист Георги Кузманов. Участници Кристияна Колева, Мартин Йорданов, Никола Попова, Вероника Костова и много други. Студио Медиа Кроки.